Хайде, Мила, ела сега да ти избереме нови обувки. Ама аз имам. Няма. Имаш друг път. Айде, избери си нещо. Ами, добре, ето тези, примерно. Може ли? Не, тези са много изчистени. Сложи си нещо малко по-казарско, нещо по-готино, по-различно. Не разбирам. Добре, тези са страхотни за лятото. Харесват ли ти? Да. Какво да? Да, ще ги пробвам. Айде ще ги пробваш, Да. хайде. Заповядай. Благодаря. Леле, виж, това ти е направо страхотно. Да, наистина. Нали? Супер. Ето, виж, бомбонче. Оправи се малко, така косата. Разгъщи се направо. Ужас, мани го този чеха, мани го, айде. Виж, погледни направо. Така нагоре. Браво. Ето, страхотен си. Изправи се малко. Виж колко е хубав. Да, страхотен е. Браво. Супер. Страхотен си. Така ли? Верно съм готин, обаче, Леле, направо си страхотен. Аз нямам думи. Просто 100 от 10. Наистина, ти обувки са ти толкова добре. Леле. Браво, момиче. Подарявам си го е. Подаряваш ли ме 2 чифта? Един за мен, един за мацката и ти идваш с мен.